Пак също така не се казва прекратено. Да ги влизам. Не, ако ни дръпне това печене, верно. Вие ще играте му. Вижте къде сме. Абе не е силно. 20 км. Дошли. Не е 20 км. Да не. Един там си разхожда кучето. Ти правиш Давай. Добрайте. Ти с ръкавици ли ще бъркаш? Тук в Веси се мъчи да влиза тук. Ей, верно, въже, що не взехте въже? Верно ли? Какво стана? Костенурки вадиш ли? Еш. Е, за кого бусне за тебе? Верно, ей, големото. Май, студено. Печенето. Май, студено. Коли, какво студено? Мале, къде се нагази лапингата? Ето видял. Не е дълбоко, тамам висти. Дръж го. Не бой се. Дай са си малко, аз не съм. Чакай, ви по страната няма Да, бе, ние по брега трябва. Да, аз ще държа. Давай от края. Ето тамам. Не бой се, чакай тук. Аз се държа. Дай на там. Ей, се на там. Те се държат. Ама има тръба. Чакай, тук му такова, бе. Въжето, нямаш ли въже, бе? Да, бе, нямаш и въже в Ще колата. ти въже. Да, бе, дръпна това въже. Да, бе, тук има камък, къде сме стъпили. Ако попадне Там надоле. Деро, Повече я по-дълбоко. Не, бе, дай пръчката. Пани. Да видим. Руби сади. Не, бе. Виж ги. Какви са смешни. Дай. Здраво. Там скочи рибка до него. Рибка скочи. Ще отиде чат там, бе. Нищо, защото такова плашиха рибата. И да отидат от треш. Не там бе, на брега. Трябва да ровиш долу. То средата отиде да лови риба. Топна се. Студена ли е много? И си опусна пръчката. Вижи се където няма видимост. И сега да ви снимам. От този папур. Виж, там е по-плитко. Еми добре, там е, давайте там, мятай си. Добре. Айде сте, бе, вадете неко жаба, бе. Вика един друг сега стъпки. Не е много дълбоко, обаче става за рибата. Така по брега, къде има поднове. Тук няма поднове. Абе, трябва сме двамата, ако някой изпусне нещо да го хване, аз ще го бръг. Тук не мога да ви снимам вече. Ето къде те трябваш да плуват към дървото. Кажете какво да правим сега? Трябва да ровиш, като него виж. Значи вади банкоматната карта и пробвай с нея. Като не знаеш какво да правиш. Какво фана, бе? Да, май фанато с нещо неща. Милко, Ще удариш оня с този камик по главата. Ще падне, се удари. Вземе па се удари. После трябва да ходим да го караме спешно. каза, ако влезем ти влизаш, айде. Ако вадите риба, тогава влизам, казах. Ти хвани мазуя, ако хванеш риба. Аз казах, но не. лови, ако с мен аз ще хвана. Мой човек, аз казах, първо трябва да видят, че рибата се вади тогава. Ама он къде отива? Той така ли вади? Там около дънера. Видите ли ония дънер? Отсреща. Не там, бе. Там отрезаното дърво. Виж, те с както я хванаха, те ще отидат до моста се. Там няма начин да нема. А там, където са камъните, трябва да има раци.
Он ни посочи в тревата, че има риба. Нищо, се отка колата, ще ходим. Давай. Само да затворим багажите, да отложим някъде, да прегорим. Не, по-скоро може някой заек да скочи. Гледай ги зайците там. Давай. Гледай къде бегат. Ма колко мога изскочи, ба. Ба. Къде додехме? Колко се разхождат, виж, не ги хореда. Разхождат си кучетата. Ама и нищо разходиш. Позволите. Ето базови. Ама те ска движен ков. Я, най ги снима, аз ти набера такова. Къде? Как те ще потъни целия? Щом по-дълбоко, значи от тук ще дойдем за риба. От този, значи от този дънер милко почва дълбочината. Викат много дълбоко. Рибата е тук на по-дълбоко и... Да. Та Словашка. Аре, там точно на дънера трябва да има рибка. Да. Та словашка джанка е ялова. Нема кьорова джанка. Да. Чай да влазам тук из копривата. Дай да правим пътечка. Да. Една змия. Здрасти. Ахой. На змиите, ахой ви качу. Да, И охлюви. има и оклюви. Е, така се прави. Виж, дръвце. Късмет, че... Дръвце. Какво си намерихме, То си е бая голямо. Ето къде може да си поседне. Не е само едно, ми виж колко са. Охо! Чакай, че съм се фанал сега за тебе. Да не падна от той. Я виж, те с какво правят. Гледай пътя. Какво правите вие, бе? Я виж горе какво прави. Той е оцеляване на предела, не знаеш, нова предаване. Там не е за вас, не. По-хубаво се връщате и назад. Да, ма виж там къде. Знаеш кой е? Веско. Тук виж, под дървото може да има нещо. Виж как ври направо водата. Е там. Да, извира, виж. Тя като ври извирала и отдолу. Обаче тук е много дълбоко. Тук е за нас, за рибата. Нищо, че има такова течение. Аз тук издавам. Дънера ще го запомня. По джанка се ориентираме. Или джанката, или ония дънер, няма значение. По яловата словашка джанка. Ония там къде се разхождат семейството с децата и кучета. Абе, ела тук на той дърво виж отдолу. Тук около дънера провахте ли я бръкнете? Дълбоко е. До тук е до гърлото. Алекс влезе целия. Алекс потъна изведнъж и оня го дръпна. Виж ли? Дълбоко е тук, още се вижда питко. Тук на места. Сега трябва да ходя там и да правя пътека, бе, да еба. Па тази базовина не е като нашата в България. Това е някаква дива. И листата са и точно като на бъзе. Какво намерим? Какво е това? От рунтавото. Ето има. Гледайте сега какво ще еде. Чакай да покажем.
Той е Бучумиш. на Копанарския Кукута. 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 На Копанарския. Това е бучумиш. Вижте сега какво става. Страхотна е. Тя е така се били като банан. Той е Кукута, бе. Бучумиш. Как ти че казва той на Бучумиш. вашия край? От това прияждат козите, се надуват коремите там. Козите Кози, ли? бе. Сега, Точно. И им горчи млекото от това. на друг път. Те не Да, бе? знаят това, те едат поне гадния дето. Да. Ама няма го тук. Това мерише на бъза, това не мерише. Където има такова заядени, от гадния няма, разбираш ли? Те не са двете на едно място. Няма само този вид. Гадния го няма да ти го Значи покажа. където има... От устата ти го взех. Тъма ръпаше. Значи където има такива косъмчета. Виж как се скоби с корена. Виж. Такива А на оня, косъмчета. виж корена му. На оня така корена не Аха. може да излезе. Къде е това, бе? Аха, ето го корена. Виж, другия модел вид го няма. Само то си. Разбираш ли ме? Значи къде има косъмчета. Да. Това е. Когато има Такъв. този, от другия вид няма. И оня слиза в реката. Който? Не скучите. Отива да го пои вода. Отива да дава. Да. Те ще видят какво прави, уж риба ще видят. Бати ще ме. Тошко си бере такова. Кукута. На Копанарски. Вика Либонятка. Либонятка се вика на... Еми едат козите, дед викаш ти. А чакай и я да пробвам. Пробвай, бе. Прибой се, бе. Даже тя е млада. Няма хора са бели. Има гаден вкус. Няма гаден вкус. Тие живи ли са, бе? Къде сте, бе? Тук. От тук говорят.